Nature oldu, bir çözden ırçıdı. No respect. Energy unik alani. Кал Нейчерал мога да ви ръцете на всички, които обичат реге музиката. Седма година подред Нейчерал, хип-хоп, а не реге мюзик е дано. Никой не може да спре. Качествената музика, пускай, брат. Вечеро 2014 до реката. Момчетата, които откриха днес БЗД, не знаех кои са, за първи път ги чувам, но се представиха много силно и определено ще следя как се развиват и техните неща от тук нататък. Но в принцип е трудно, особено когато с ново име, а още повече след теб започват такива титани като DRS, Knockout, Лош MC, да не ги изреждам всички, по-късно ще стане ясно кои са, но момчета се представяха доста на ниво. Освен това, факта, че беше светло, не им помогна, но те наистина се правиха, адмирации за тях. След това NRGD скочи с своята раста вибрация, представя някакво трака от новия си албум. Като поведение на сцената ми хареса повече, отколкото вчерашния ден заедно с Герата. Не знам, вчера изглеждаше притеснен, въпреки че това не му се отрази на вокала, но поведението му на сцената не съвпадаше с пеенето. Днес нещата бяха по-добре от тази гледна точка, след което сцената налази друга раста, това е Джами Ют. Той като цяло влезе с класа. В един момент на мен лично леко ми свали нивото към средата на представянето си, но не знам, аз не съм най-големия разбирач на раста вибрациите, но пък като един обикновен присъстващ на шоуто, така ми подейства, не знам. Предполагам, че не на всички е било така. Всъщност на Джами сета продължи много, на Джами Ют сета продължи много интересно. Точно в момента, в който, както казах, леко ми досадя на мен, се включи и Чебук, който заби доста здраво. Оттам се разнообрази малко чистото реге на Джами и направиха доста приятно шоу, смея да твърдя. Поинци, да сте изи, ако не сваля гаши, get busy. Пак съм на по-степеста муници, това е моят стил и гради се на традиции. Искаш панчлайн? Файн, мисля, че си умен, прочети за Айнштайн. Искаш да играеш първо чек и пачино, търси само истините ми буратино. Достатъчно метафорица, нека да се знае, всеко малко куче от страх само лае. По-споко сме в сектора, загаси си прожектора. Болезна, човек, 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 човек. Не си ли готов, бе? Не съм готов за Деньо. Що? Понеже Деньо все още е жив, понеже Деньо все още е жив и осъзнава това, което е. Я да ви какво може. Окей. Сцената излезе Деньо. Като цяло ми се струва, че при него нещата се получават малко все още по инерция. В смисъл, нещата, които създава са много качествени, но сцена беше доста статичен. Струва се, че беше леко по-магиосен. Не, че не се представи добре, но аз лично знам нивото му доста по-високо от преди. И сега чакаме ума и дума. Музиката лечи на път.
са буря и цял прави сега всички издървали руля. Това в прогнозата не го споменаха. Вятър, колисти и глави на ред маха. Изненада ни бяха, рядко роди че тяха, рядко роди че тяха, но маха днес не се спряха. Често срещам три честите части в тъмното свенярче, но насочено в очите мислейки първото написано за най-добро. Мои дума направиха много силно шоу, много силно впечатление направиха. Аз лично ги гледам за първи път на сцена и останах много доволен от тях, след което Сайлън Сити също се представиха особено на ниво, заедно с Чипика, разбира се, така че до тук всичко е както се трябва. Please don't.